сме играли на Майнкрафт. И на всички нас ни е омръзна от тая скучна гледка. Вижте кокошката, брат, изглежда супер зле. Умри бе. Добре, няма бе. Затова днес ще ви представя топ 5 най-яки шейдъри според мен. Така че, нека да започваме. Първият шейдър, който ще ви представя е Bliss шейдър. Както виждате, той добавя доста яки сенки, прави играта доста по-реалистична и кокошката вече не е малумна, е доста по-красива, както виждате. Вече няма да те убивам. Дървото изглежда супер добре, обаче, както се вижда, сваля доста FPS-а. Но, според мен се струва, ако намалите сетингса, може и да се получи. Може да съм мъдничко, ще кажеш. Както виждате, дървото има доста детайли, много по-добре от нормалното дърво, което има без шейдъри. Водата е супер добра, небето е много добре, слънцето е променено. Този шейдър, както се вижда, прави светът на Майнкрафт по-жив и без да променя напълно стила на самата игра. Както се вижда, самата игра се е буквално почти същата, просто е доста има по-добра атмосфера, сенките са доста по-добри и изглежда много по-реалистично. Нека преминаваме към следващия. Следващия шейдър, който ще ви представя, е Miniature шейдъра. Той не добавя много големи промени и е доста лек шейдър пак, но както се вижда, си личи, че има шейдър. Водата е доста по-реалистична, вижда се дъното доста ясно. Както виждате, по-различно от нормалната игра, доста по-красиво е. Но може да се иска повече, има доста добри сенки отново, има отражения, има много добри работи. Както виждате, под водата е доста променено. Лично на мен този шейдър не ми харесва чак толкова много, но ако на вас ви харесва, може да си го свалите и да го играете. Нека продължим към следващия шейдър. Следващия шейдър, който ще ви представя, е Vanilla Plus шейдъра. Той е създаден, за да може Майнкрафт да изглежда почти по абсолютно същия начин, но с по-добри графики. Както виждате, има доста по-големи промени в облаците, в слънцето и в самите сенки. Има доста по-динамични сенки. Според мен този шейдър е един от най-добрите, които ще ви покажа. Следващия обаче ще ви хареса най-много според мен, защото и на мен е любимият и изглежда супер добре и изобщо не намалява FPS-а. Този се личи леко, че лаги играта, но аз съм увеличил доста сетингса и най-вероятно заради това. Доста е красив, водата не знам как изглежда, доста мъгливо е под водата. Както се вижда, не е чак толкова красиво под водата. Нека да продължаваме към следващия шейдър. Следващия шейдър, и най-добре според мен, е Super Duper Vanilla шейдъра. Този шейдър се опитва да подобри класическия вид на Майнкрафт и да направи цветовете доста по-добри. Въпреки че този шейдър изглежда супер добре и според мен е най-добрият шейдър от тук, от това видео, изобщо не намаля FPS-а, изобщо не е тежък и е супер добър за игра и най-вероятно ако снимам на Майнкрафт ще ме виждате с него. В същото време обаче самата игра изглежда като оригиналната, но с доста по-добри графики. Както виждате, сега ще влезна в водата. Водата е супер добра. Супер добре се вижда отдолу. Буквално е като реалния живот, просто в Майнкрафт. Слънцето е много добро. Облаците не са ги оправили в този шейдър, но не мисля, че има смисъл. Искам само да ви покажа нещо. В момента съм в Creative Mode и искам да ви покажа нещо много добро според мен, което е направено и добавено в този шейдър. Само трябва да намеря къде... Ето, обсидиана и ще вземем и един... Въпреки че аз... Добре, мога ли да съм махна тези? Окей. Въпреки че аз мога... Ето тук... Flint and Steel. Ето... Сега ще ви покажа как изглежда недъра и искам да забележите едно нещо. Сега ще сложа блоковете за недър портала и искам да забележите как самия шейдър, той буквално е като огледало. Много добре е направен този шейдър и сега ще ви покажа как е в недъра. Супер добре изглежда недър
сенките са много добри според мен. Според мен този шейдър се заслужава супер много и трябва да го сложите още сега. Нека продължаваме към следващия шейдър. Следващия и последния шейдър, който ще ви представя е CTR VCR шейдър. Той ни връща 12 години назад в Minecraft, където играта изглеждаше така. Доста подобни вайбове има. Както виждате, този шейдър добавя бели точки по екрана, от време на време се появяват някои линии, прави играта доста по-интересна и вайбът е доста по-страшен, хорор. Ако сте в пещера, не ви го препоръчвам да влизате в пещера с този шейдър, защото става доста тъмно, няма доста детайли добавени. Този шейдър е малко по-различен от останалите, които показах. Този шейдър няма целта да украси играта, да я направи по-добра, а има цел да върне OG вайбовете и да изглежда малко по-стара. Това беше от мен, надявам се да ви е харесало и да ви е помогнало. Ако ви е харесало наистина видеото, поставете един лайк и се абонирайте за канала. Ще се видим в следващото видео. Това беше от мен. Чао!